Внимание! Тя е началник отдел в Българска народна банка и не знам защо е дошла да иска от нашите кюлчета, като си има толкова много. Харесва музиката на 80-те, в киното се колебае между Кевин Спейси и Иван Иванов. Свири на пиано, но обича да натиска и педал на гъста, защото обожава високите скорости. Драго ми е да се запознаем с Мариела Драганова. Как си? Добре. Осъществявам една мечта. Как се чувстваш? Не е по-различно от това, което виждаш? Чудесно се чувствам пред вас. Хубаво осветление имаме, виж. Прекрасно студио. Розов цвят навсякъде. Сега не е като трезора на БНБ, ама... Аз не съм влиза в него. И ние може да дадем нещо на света. Пак ако някой изпечели, с кого си тук днес? С две мои приятелки. Кристина и Елица. Кристина и Елица. Коя Кристина, коя Елица? Кристина е русата, Елица е с черната коса. Добре. Познаваме се от парка, разхождаме си кучетата заедно. Така ли? Много близки приятелки. А с какво точно се занимаваш в БНБ? Работя в банков надзор, дирекция надзорна политика. Забрави какво работиш. Да. Ти се притесни. Нормално. Спокойно. И аз забравям къде съм. Забравих. Сега, спокойно. Ще се опитам. Макар да не разбрах какво точно работиш, ще ми го кажеш малко по-нататък. Учим банките как да си водят отчетността и как да са банкери. Добре. Така че да се грижим за хората. Благородно. Правилата на играта ги знаеш. Заповядай. 15 въпроса за 100 000 лева. Две сигурни суми. Едната е на 500 лева, другата я избирам аз между 6 и 14 въпрос. 3 жокера, помощ от публиката, 50 на 50 и обади се на приятел. Браво! Като ги каза правилата, да си ходим. А парите? Какво ще направиш с тия 100 000 лева? Защото виждам, че ще ги спечелиш. Ще отида до Австралия. До Австралия? И до Нова Зеландия. И ще посрещна изгрева пред операта в Сидни. Добре, играем за австралийски изгрев. Твоята игра, Мариела, в Сън и богат, започна. С първи въпрос. Каква длъжност не съществува официално в екипа на телевизионната продукция? Водещ. Редактор. Кибик. Режисьор. Верен отговор С. Кибик. Не съм съгласен. Кибици много пред Но телевизора. има предвид, че не съществува официално верен отговор, да. Втори въпрос. Заради каква особеност по рождение грозният принц от приказката на Шарл Перо бил наречен Ерике с перчема? Орлов нос. Малък рок на челото. Перка на гърба. Кичур коса. Не съм чела тази приказка, но логично е да е отговор Д. Кичур коса. Добре, маркираме Д. Не само, че е логично, ами и вярно. Трети въпрос. Как се нарича наподобяващото палачинка ястие, характерно за Странджанско и Родопите? Капама, каварма, катма, ошав. Много обичам това ястие и верният отговор е С. Катма. Маркираме катма. Верен отговор. Четвърти въпрос. Какви продукти може да си закупите от кинкалерията? Шивашки материали, алкохол и цигари, лотарийни билети,
Дрехи втора употреба. Верният отговор е А. Шивашки материали. Маркираме А. Да. Верен отговор. И пети въпрос. Кой наш географски обект не е естествено природно образование? Ягодинската пещера, язовир Батак, ждрелото на река Ерма, Белоградчишките скали. Верният отговор е Б. Язовир Батак. Маркираме Б. Чистито, първа сигурна сума. Браво! Заключваш ли 1000 лева? Не. Не. Шести въпрос. Какво в превод от латински език означава името на папа Бенедикт XVI? Мъдрият, благословеният, добрият, благочестивият. Бене на италиански е добре. Бене е добре, дикт. Дикт. Сито е калпурния валетис, бене ест. Не. Жокер. Така ли е, Жокер? За съжаление, рано-рано Ти кога го искаш? Ти, между другото, искаш, писала си, че искаш 50 на 15 въпрос, нали? На 50 на 50 на 15 въпрос. Ами, що го харчиш този Жокер тук сега още? Аз харча сега този с публиката. Добре. Добре, окей. Жокер, искаме ли го или... Искаме го. Но този Добре. лесен въпрос на вид. Скъпи латинисти! Време е да си включите в играта. Устройствата са във вас. Дайте верния според вас отговор на въпроса. Какво в превод от латински език означава името на папа Бенедикт XVI? А. Мъдрият, Б. Благословеният, С. Добрият и Д. Благочестивият. Моля, гласувайте. Да. Добър процент. Ще се доверя на публиката, разбира се. Добре, маркираме. Маркираме Б. Благословеният. Маркираме отговор Б. Благословеният. Ще кажа едно нещо, което Ава Мария Грация Плена, Доминус Текум, Бенедикта ту ин мулиерибус. Разбрах? Разбрах. Ту ин мулиерибус, т.е. благословена между жените. Верен отговор. Мерси на публиката. Благодаря ви. Значи, както ти се сети, Бене, добър, хубав, добре също означава. И Дико на латински говоря. Слове. И оттам говоря дикт, Бенедикт. На благословение. Нали? С по-малко напрежение ще да го комнеш. Ако се бях сетила, присъствала съм и на меса. Да. Добре. 1500 лева заключваме ли? Не. Седми въпрос. От кой популярен някога филм е песента на Асен Кисимов «Тече, всичко тече»? Войната на таралежите. Неочаквана ваканция. Васко да Гама от село Рупча. Синьо лято. Изключвам Синьо лято. Това е испански детски сериал. Изключвам Войната на таралежите, въпреки че песента мисля, че пак се пее от Асен Кисимов в филма. Не е и Неочаквана ваканция песента. В Неочаквана ваканция беше друга. И ако кажа сега, че не съм гледала Васко да Гама от село Рупча, сигурно ще е много смешно. Няма да е по-смешно от самия филм. Той е много смешен. Но ще маркирам отговор С. Добре. Васко да Гама от село Рупча. Маркираме С.
Да. Така. Васко да Гама от село Рупча е детски сериен приключенски филм от 1986 година по сценарий на братя Мармареви и с музиката на Симеон Пиронков, малкият Иван Ласкин, леко на пръст, се снима в този сериал и това е верният отговор. Браво! $2000 са в играта. Заключваш ли? Не. 8 въпрос. Диши. Кой физик през 1911 година създава планетарния модел на атома? Майкъл Фарадей, Ернест Ръдърфорд, Мария Кюри, Макс Планк. Не е Мария Кюри. Клоня към Майкъл Фарадей. Що е по-известна така? Може би известен ми е и Ернест Ръдърфорд. Не знам нищо за Макс Планк. Работата отива към обади се на приятел. Въпреки, че и съм изключила два отговора, незнайно защо, изключвам и Макс Планк. И може би 50 на 50 ще е по-добрият джокер. Примерно, ако останат Майкъл Фарадей и Мария Кюри, всичко е ясно. 50 на 50. Добре. Жокер, 50 на 50, моля компютъра да... Често го моля, той е компютър като че ли човек. Нека компютъра да отсече два грешни отговора. Верен отговор бе Ернест Ръдърфорд. Добре. Маркираме отговор Б. Маркираме. Между другото, ако спечелиш 100 000 лева, можеш да отидеш там, откъдето е този човек. И това е верният отговор. Нова Зеландия. Нека към информацията. Това става след серия от експерименти, които Ханс Гайгер от Брояч се чува, и Ернест Мартсън провеждат под негово ръководство. Любопитно е, че Ръдърфорд е носител на Нобелова награда, но за химия. 3000 лева са в играта. Заключваме ли? Не ги заключим. Добре. Втора сигурна сума 3000 лева. Добре, обаче да знаеш, че още не са в трезора, сега се борим за тях. Въпрос номер 9. Колко години трябва да е навършил кандидатът за президент на САЩ според Американската конституция? 30. 35. 40. 45. Нямам никаква представа, но имам прекрасен жокер. Добре. Президент? Не е президент, но живее в Щатите. Добре. Пробваме ли? Пробваме. Жокер, обади се на приятел. Нека да видим тримата ти приятели. Атанас Иванов от София, Иво Иванов, Лорен САЩ и Стефан Касев от София. И Иво Иванов е журналист, писател. Да. Кривата на щастието, нали? Както го наричам аз, магиосникът на словото. Добре, ще има честта да говоря с него сега. Него ли избираме? Него. Добре.
Звъним на Иво Иванов. Ало? Ало, добър вечер. С автора на Кривата на щастието ли имам честа да говоря? Да. Да, аз съм Михаил Билалов от предаването Стани богат и сме в Кривата на Мариела Драганова, която прибяга към твоите услуги. От Америка ли се обаждаш? Да, географският център на Америка. Добро утро тогава. Няма да казвам добър вечер. Добро утро. Добро утро. Мариела чака твоята драгоценна помощ, тя е Драганова, чака твоята помощ за един много специален въпрос, който е американски, свързан с Америка. Искаш ли да ти я дам? Готов ли си? Дано да мога да помогна, разбира се. Добре, сега ти я давам. Изчакай. Секунда. Заповядай. На колко години трябва да е навършил кандидатът за президент на САЩ според Американската конституция? 30, 35, 40 или 45? 35. Почти сигурен съм, че е 35, Мариел. Много ти благодаря. Имате още 10 секунди. Разменете си информация. Кой как е? Той обича да го прегръщат, аз го прегръщам от тук. До тук. Няма повече. Окей. Доверявам се изцяло на Иво. Верен отговор Б. 35. Отговор Б. Маркираме. Мариела, в БНБ имате ли обедна почивка? Имаме. Тук също имаме, но не е точно обедна. Но аз прекъсвам за малко. Не променяйте нищо. Верният отговор идва след минути. Здравейте отново. Дали ще прекръстим Стани богат на Стани богата Мариела, ще разберем веднага. Само трябва да видим верния отговор на въпроса за 3000 лева. Той беше: колко години трябва да е навършил кандидатът президент на САЩ според Американската конституция? 30, 35, 40 и 45. От извора почерпихме информацията и с негова помощ тя маркира отговор Б. 35. Освен да навърши тези години, кандидатът президент трябва да е роден на територията на САЩ. Той трябва последните 14 години да е пребивавал на територията на страната. И верен отговор! Една първоначална вноска за пътуването в Нова Зеландия. Няма да стигна и за билета, но... Защо така черногледо? Има още игра? Има, разбира се. Казвам, че е първоначална вноска. Ти сега, като си го пожелаеш, ще вземе да стане. Не е хубаво. Сега чакаш, викаш, това е само началото. Браво, втора сигурна сума, благодаря. Благодаря. Добре. Продължаваме нататък с въпрос за 5000 лева. 10-ти въпрос. Какво разкъсва индийският автоматизиран тигър на Типу, който се съхранява в музея Виктория и Албърт? Европеец. Антилопа. Папа. Кобра. За съжаление, след толкова посещения в Лондон, в Виктория и Албърт не отидох. Ако бях отишла... На английски язък. Реших, че няма да ходя да гледам чинии и предпочетох природонаучния музей, който е до него. Аз всъщност била съм във Виктория и Албърт, но на изложбата за Пинк Флойд. И нищо друго не съм видяла друго.
Много ми харесва отговора папа, защото в Индия са с друга религия. Но много невъзможно да е. Значи защо му един тигър да разкъсва папа? Или кобра, или антилопа, или европеец? И какво ще е посланието, ако разкъсва европеец или папа? Какво? Кобра да разкъсва... Да. А какво послание може да се отправи от Индия? Чрез изкуство? Чрез изкуство. Не знам. Кобрата е също така много логичен отговор. Ма няма да разкъсва кобра. Защо да я разкъсват? Кобрата веднъж ще я метне с главата и тя си е заминала. А да разкъсва европеец, защо? След като са били колония на... Виктория Албърт. А кои са Виктория Албърт, знаеш? Има пред Роя Албърт Хол има статуя на Албърт. Кралица Виктория е това. Какво разкъсва? Има ли според тебе ключови думи в този въпрос, за които можеш да се хванеш? Разкъсва е думата. Едната дума е разкъсва. Да, тя е ефектна дума, но има и други. Много очевидно е да е антилопа. И какво ще е посланието, ако антилопа? Но тези отговор А и отговор С, защо са сложени, като са толкова невъзможни? В един музей в сърцето на Лондон да разкъсва тигър европеец и папа. За да покажат индийците, че са много силна нация. Как не ми се иска да се отказвам? Да разкъсва европеец. Защо ще разкъсва европеец този тигър? Защото Индия искала независимост. Кобра е очевиден отговор. Изключвам го. Добре. Защото сме на 10-ти въпрос и едва ли е най-очевидното. Антилопа също е очевиден отговор, защото тигърът с това се храни. Значи се връщаме на двата невероятни папа и европеец. Най-невероятното е да е папа. Най-кое? Невероятното. Защото е директно насочено към определена личност, докато европеец е по-безлично и не толкова страшно. Папа, защо ще разкъсва папа? Защото са будисти. Ма така да изразят... Кой тигър ли е будист? Не, индийците са будисти. Тигър е карнист. Ама има индийски тигър. Много е важно. И той не е вегетарианец. Не. Както видят в Северна България, и аз сакам месо. Ох. И тогава стават 3 възможните отговори с антилопата, която аз вече изключих. Всеки ден яде антилопи. Отговора. Добре. Маркираме. Маркирам. Маркираме отговора. Ти нали каза, че трябва да има някакво послание? Има. Индия е колония. Едно послание. Индия. Нали си чува Хенри VIII? Кой е? Хенри VIII. Да, с многото жени. С 6 му жени, да. Ан Болейн обезглавява. Да, обезглавява. Той отървава Англия от папата. Нали? Така че индийският тигър не му се яде папа въобще. На антилопи се отял. Всеки ден се закуска. Антилопи. Нещо много очевидно разкъсва
Чакай да ти кажа, забравих да ти кажа кой е Типу. Типу е султан. И при всяко завъртане на ръчката, не мисля, че лявата ръка беше. Лявата. Няма да те мъчи. Европеец, верен отговор. Какво по-вкусно от един бял европеец в джунглата? Особено, който се опитва да колонизира, нали, Индия. Казах го това в началото, но... Да. 5000 лева, браво! Благодаря. Другия път веднага в Виктория Албърт. Така, влизаме в Шампионската лига. Настани богат с въпрос за 10 000 лева. Как си? По-добре. Минах 10-ти въпрос. Всичко друго щеше да е излагация. Така ли? Съм спокойна вече. Въпрос номер 11. Слушай. Съспенс, а? Утре ще се видим. Браво, почини малко. Почини малко. Чудесен ден беше. Благодаря, че и днес бяхте с Стани Богат. Станахме богати на нови знания и на много емоции. Връщаме се в действителността с новините на BTV. А тук ще се видим отново утре. Приятна вечер и от нас.